Чудя се, къде ли е Косио? Амигос! Днеска правим клип за 10 секунди, час 5. На новото ни място. Не, майната му. За криене. Абе, къде? Там ли? Новото ни място е... Не знам, ти решавай. Абе, там бе. Добре, там. И ако искаш или на старо. Камък, ножица, хартия, кой е първи? Чакай. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. О, обърках се. Два, три. Щибири доп, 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 31 щип. Добре. 1, 2, 3, 44, 50, 11, 12, 13, 14, 15. Искам да кажа да се абонирате за канала и да оставите лайк на това видео за час четвърта. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Готов ли не? Аз идвам! Те си мисля, че ще избягаш, бе. Добре, той ще е нагоре. Косенце! Видяхте! Пуза косето! Косенце, да го видим отпред. Абе, той виж как си подскача Бъгс Бъни. А чакай, бе, аз съм много глупав, аз не трябва там да се запомня. Абе, аз вече те заплю, бе. Сега, мой дед да се крия. За мен. Да се крия аз. Аз поемам глупавата камера. 38, 39, 40, 41, 98, 99, 100, 101, 100, 9 милиона 9999. 1 милиард. О, чакай, ако трябва да още до 2 милиарда да бъде. Аз пък много съм... 1 милион 9 хиляди 999, не, 2 милион, не, 1 милион, не, 9, майната му. Ще бъде да пие сиес. Само за да знаят хората, обръщаме камерата и така. Да не са буквално с лице и така да гледат в компютрите. А да са ей така, защото, нали, изкривяването е много зле. Аз какво знам за изкривяванията. Боби, искаш ли да разсмея така, така? Ама така и ти чуя гласчето така. Окей, тук вероятно ще има малко нецензурни думи, затова паузирам видеото. Благодаря! Една врата се отвори и тя ми изплаши до смърт, буквално ми изпъти. Окей. Отиваме на етаж номер 2. Чувам те. Чувам те. Where are you, Bobby? Буквално чувам асансьора. Вероятно не е той. Боб! Добре. Ох, не знам защо го правя на проста кокошка във всяко видео. Във всяко видео съм кокошка. Отказвам се. Отказвам се. Боби! Отказвам се! Чувам те. Буквално те чувам. Как ми шумолиш през краката, ей!
Отказвам се. Отказвам се. Казвам се. I am the glob go gagala. Вишлабо лабо габо лабо. Боби, казах, че се отказвам. Къде си? О, шит. Вярно, че там бих. Боби, отказвам се. Поза, Боби! Ти нали не, че се Да, отказвам се. Добре. Искаш ли пак ти да се пиеш? Не. Да. Добре. Давай. Време е да се крие Косто. 1, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 998, 999, 1500. Готов ли? Не, аз идвам. Не ми пука къде си, бе. Какво ми правиш в гаража, ма? Аз знам, че си там. Добре, знаеш, че си там по-отдавна. Давай, тичай нагоре. Тичай нагоре! Равно сме. Всъщност за сега, да. Май сме. Не чакай. Май ти печели. 2-1 за мен. Аз печеля. Кредитите за 10 секунди, час 3. Не забравяйте да лайкнете това видео за час 4. Нека да видим Боби отпред, отстрани, отзад, шляп. Частичка видео. Вижте го, Коси, мъртъв е. Удостоверявам това нещо като да. Косичката, вътре има много. Айде, кога ще спреш видеото? И въшки, и чао! Да всички хора, честитки видно. Вземете си лъв, Можеш ли по-зле да го кажеш това нещо? Буквално го репетирахме 300 пъти. Добре. Това не трябваше да го казвам. Кът ти казах.